Добър вечер! Няма милост с жегата. В края на идната седмица ни очакват температури до 40 градуса. Заради продължаващата гореща вълна, утре в цялата страна е обявен оранжев код. Утре през деня отново ще е слънчево и горещо, дори и вятър няма да се усеща. Атмосферното налягане ще остане близко до средното за юли. Не знам дали край морето може да се намери прохлада. И там жарко слънце, високи температури до 35 градуса. Морската вода на юг вече е 28 градуса. И в планините ще е предимно слънчево. По билата ще духа до умерен северен вятър. Виждате на 1200 метра температура около 30 градуса. Наистина топло време. В Европа на изток горещата вълна продължава, а на запад ще остане сравнително хладно. Утре над Западна и Средна Европа ще има краткотрайни превалявания. Ветровито с интензивни валежи ще бъде в северо-западната част на Европейска Русия. Дъждовно ще се задържи и в южните й райони. На Балканите горещините продължават. В Сърбия заради жегите на места е обявен червен код – най-високата степен на опасност. У нас и през следващите дни ще е горещо и предимно слънчево. В четвъртък Дунавската равнина ще духа до умерен вятър. В петък е възможно на повече места да превали и прегърми, а температурите ще са малко по-ниски. През почивните дни отново ще е слънчево и горещо на места до 40 градуса. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!